Здравейте, драго жури! Днес с удоволствие ще ви представим Aquapure. Аз съм Рикардо Кифи, това е Диана Ангелов. А нашата мисия е да преосмислим значението на здравословна вода. Ние предлагаме вода без микропластмасов флуид, като същевременно запазваме всички нужни за здравето минерали. Проблемът. Модерните фирми за вода имат два проблема. Единият от тях е микропластмасата и другия са флуоридите. И докато някои фирми се опитват да премахнат флуоридите, те заедно с това премахват и всичката минерализация, която е жизненно важна за човека. А пък микропластмасата почти никоя фирма не може да премахне, понеже дава тяхната вода в платната бутилка. Решението. С първия проблем се справяме, като бутилираме само в алуминиеви кенчета и в стъклени бутилки. А с втория, след като водата я обработим чрез обратна осмоза, я реминерализираме, така че да има нужните минерали. Родмапа. Всичко това започна в един хакатрон на 6 юли, където тази идея се роди. С идеята спечелихме първо място и финансирането. След това продължихме да работим по проекта и на 4 октомври спечелихме първото място на сцената Together for Tomorrow на областния кръг. След това на 16 ноември пак се явихме на хакатрона с подобрената идея и спечелихме менторската програма, за да продължаваме да я развиваме тази идея с професионалисти. Така, минахме много фази от оформяне на идеята до получаване на финансиране. Сега се задълбочихме страшно много в самата идея, в биологията за водата и в самият бизнес на водата. И заедно с това направихме Minimum Value Product, което е тази бутилка вода с нашите етикети. Следва търсим направим доставчик, тъй като има много на пазара и с това ще уточним спецификите, ще имаме първа серия производство и ще я пуснем на пазара. Размери възможности на пазара. Тук може да видите, че пазара е изключително голям, като той е обширен в 1,9 милиарда лева. И финанси. Ние вече сме говорили с китайска фирма, която ще ни дава кенчетата и имаме нещо като мини договор направен с тях. Освен това, цената на самата вода в магазина няма да е по-висока от нормалните води, които сега са на пазара. Това са източниците, които използвахме. Сега ще ви покажем нашия сайт. Здравейте, това е нашия сайт. Тук може да видите как работи нашата технология. Тук може да видите нашите продукти и от тук може да влезете в картата. Може да направите в тъмен или в светъл режим. Може да отворите по-отблизко да видите резултатите. Може да споделите картата.